Do you want, shall we call your uncle in Holland? Yeah, please, please. Shit, I don't have signal here. Never mind, we're gonna do this later today. Какво правиш, мой? Чета новини. Какво стои в новините, а? Колко кафе имаш между другото? В новините затънали сме до гуша в работа, човек. Бежанците идват на пълчища, просто не е вероятно. Моля се седне, не писаш. Добре, ето. Виж какво това с бежанците? Това е супер. Малко ме притеснява, той е последния. Що те притеснява? Става ми некомфортна идеята, имам ли някакво разрешение на този проблем? Как ти обещах, този проблем ще се реши. Обади се на мой контакт. След час си на термин там и всички притеснения се тръгват. Той е затъгъл, няма никакъв проблем. Та с българка ли е, Стефанова? Каквато и да е, ще реши проблема. Добър ден. Добър ден, господин Ангелов. А вие имате ли деца? Да, Какво правите? играят се на бежанци. Интересно. Как се играе това? Минават всякакви граници. Границите са само в главата. Да, човек трябва да е широко скроен като децата, жесток като природата. Да ви предложа сладкиш? Нали знаете, че един човешки живот може да спаси 5 други? Или просто да ги оставим на произвола на съдбата? Госпожа Стефанова, ние и двамата знаем, че етичните ни граници най-вече ги определят финансите. Нека тази вечер някой дойде и прегледа Мик.